Добре дошли в днешния епизод, в който ще си играем с Command букве. Така, аз Command блока съм го подготвил, ето го тук. Това е командата, с която ще си играем. Ще я изпиша някъде тук и ще оставя долу в описанието да може да се я копирате. Искате ли сте някоя кораба или каквото и да е друго возило да се движи така, както се движат и тези в пакта? Еми, сега е възможно. Нали, така, ще ви го обясня повече, отколкото някои видеа в YouTube, които са стандартното обясняване в случай, че някой повече разбира и без показване на командите. Командата, която използвате, е тази. Equis, там Earth, името си или там което и да е друго име, add, това не съм много сигурен за какво се използва, и така, тя просто и се пишат също. Пишете координатите, в случая аз искам да копирам това корабче, което е взето от пакта и това също е взето от пакта, това са други въпроси, там и друго, това корабче е взето от пакта. Един ъгъл на кораба, да кажем е тук, нали, в ето този край. Другия е в ето този край. Гледате, примерно, да файните най-долния блок, който и това се води блок. Лампата беше. И пишете, първо, нали, изписвате цялата тази команда, това в началото, което видяхте, това пишете. Run clone, това е за да се клонира, докато, нали, run, бягане, клониране. Всеки го знае, пишете крайните ъгли и пишете тези черти, за да може кораба, когато натиснете това, да се телепортира, да кажем, защото при мен се телепортира отдясно на мене, да може да летите. Де факто кораба се копира няколко пъти, трие се и се копира. Минусите, които поне при мен са, това не се трие, и тези части тук отзад също не се трият. Сега мога да покажа какво става, като се пробвате да копирате някоя по-голяма постройка, която е много повече от 32 и нещо си хиляди блока. Това става. Това е този големия кораб, дето видяхте. Просто така бъгва постройката. Като това е предната му част, това е той. Всичко това забива и става мармалат. Както виждате, тук да има предмети, които не се изстрели, като легла, мегла, възглавници, ще да кажа врати. Но още го усъвършенствам, още се уча да използвам тази команда. Важното е тук. Да се учим в това. Значи правите си нещо, да кажем. Чайте само да кацам. Готова ми поправим. Сега примерно да кажем, искате кола. Образно казвам. Няма да бъде звълна. Вземам кол. Ето, въглеща, наклонена. Така, правите си някаква... Аре да не е това някакъв танк. И сега да отправя гумата. Аз си гуматам невъзможно. Хотел да го направя по-добре. То дори да го поставите на земята няма да има само краса да ни прекратим. Ето да кажем, нещо е такова. Да вземем това. Ето това е един танк, ама да. Ще взема и това. Правите си нещо е такова да кажем. Само и на танк не мяза, ама да. Санах ти каква е идеята. Добре, и
Да кажем, това е. Някаква машинка, който и да е. Взимате си, да кажем, бяла вълна. Слагате в този край. Слагате и в този край. Като нали, един блок от това и колкото е високо това, де факто така. Като напишете на койна колон, може да видите тези координати. Аз ще се регистрира това. Може да видите и тези координати. Като пак ще се регистрира това. Сега взимате един команден блок, няма значение какъв е. Защото после може да го такъв, нали, защото той такъв трябва да бъде, пишете командата сега. Ще се гледам от Discord, защото Discord я имам. Ето е тук. Нали пише това, аз, случая Мейчев, защото съм с този профил. След това пиша add. След това пиша WS. W, боже, маймунско eyes. If entity пак Мейчев. Factions. Пишете 10 000. Две такива черти. След това пишете run. Намирате командата за клониране. И сега си пишете координатите, които аз забравих. Координатите сами, нали, моите ви, това е ясно. Много ще се направи снимка за да не се отварям по 205 прости. Пиша 23, 580, на височина 65, на 587. Ето пак пиша другата команда, другите координати, които са долу, мисля, че въгъла бяха 3, 68. Не, това са горните. Много грешка. 5, 8, 3 и пишете тези две черти. Три черти, нали, като тези три черти са де факто координатите, на които да се телепортира. Демек сега ако пиша примерно 23 508 на 70 на 570 и нещо ще се телепортира някъде и там. И сега това го имате сетапно. Взимате това, да кажем, левър или може това, ако искате за постоянно, може това да промените. До това ви говоря, че телепортира и грас. Защото в ей този край имаше грас и го е телепортирал. И сега, ето. Телепортира си го няколко пъти. И може да си ходите с постройката. Нали, като тя се чисти напред блокове, мокове и всичко. Може да я вдигате, ама тия работи не знам как да ги правя. Ето може да си ходите назаде, като тя не се върти да може да минете назаде, тя просто се върви назаде. Ето като не ви трябва, изключвате си и тя стои тук, но аз, защото имам World Edit в сервера, мога да я изстреля. Но примерно тази вълна вече не ви трябва, защото де факто сте я копирали постройката. Ето махам вълната. Взимам брат възреди World Edit. Нали, препоръчително да имате World Edit, за да може да си изчиствате постройките, които не ви трябват вече. Ето, натискам си и се телепортира без работите, които са, нали, на това.
за координатите съм сложил вълната. Лесно е. Тъпото е, че примерно Redstone, врати и легла се чупят, но е елементарна команда, която аз търся в 3 години. В тези 3 години съм си блъскал главата, докато го направя, защото кораба, който виждате ето там, също се помня да го направя по същия начин, както направих и това, което ви показах преди малко и този малкия. Това са работи, които са с по-малко блокове. Лимита в Minecraft е 32 587 блока, ако не ме лъжи паметта, за клониране. А този кораб отзади, който виждате, е 127 000 и кусур блока. Нали, за този големия синя, дето е от пакта, дайдето Борислав. Този малкия, който пак е от пакта, той е с по-малко блокове. Той е... Сега ще го изложа, около 12 000 и нещо си, че може малко повече да е. Но не е толкова много, нали, колкото този кораб или примерно нещо от тук, ако искам да го накарам да се движи. Което няма смисъл, освен това мога да се помня да го направя напред и назад да ходя, но да. Затова, ако копирате по-големи постройки, е хубаво да си ги разделите, нали, на 3, 4, там 5 отделни части. Примерно, този кораб се помня да го разделя на 3 отделни части. И тези 3 отделни части, идеята да летят успоредно с мен, нали, те да се клонират едновременно и да се вървят напред. Нали, там вече съм показал каква е идеята. Така да е, тествах и ви показах действително тестовия опит, но всеки опит си има и фалове. Това, нали, от този малкия кораб, да ви показах. Ето, това е проблема. Тук това, да ви казах. Лесно, не е толкова трудно да разбереш командата. Единствено трябва да запомните, че врати, легла и редстоун системи не трябва да има. Защото просто е невъзможно да се клонират без да се щупят. Те се клонират стандартно, но се чупят заради факта, че просто се клонират постоянно заради команд блока. Което може да доведе до крашване на играта ви, претоварване на сървъра ви или каквото и да е друго. Не знам вече там. За изчистване на тези команди ще го намеря и ще има апдейт видео на този туториал. Това ще бъде за този туториал на команд блоковете. Надявам се, ако ви е харесал, да лайкнете, да се абонирате с камбаната. И ако искате да гледате стримове, които са един път на 5 века, абонирайте се за Кик профила ми. Не знам вече къде слагам линкове, защото ми даваше да слагам линкове. В биото на канала го има. Довиждане.